Ванче Кутър се вика. Ама да трябва да се слика за лична карта. И отишъл в град, викал, дей се слика за лична карта. Некой да видим тъпджия. И вика Топучето, а он бил контърджия. И вика Топуче, ке те наслика за лична карта. И он иде, Топуче, добър ден. Абе Топуче, ке ме сликаш за лична карта, ке те наслика бе Иванче за лична карта. Пай, седи то Иванче, я ке те слика. А първо да те нашминка, да те дотера малко. По-убав да изгледаш. Добре, ке изгледам по-убав. Фане, църна боя мачка, потом мачка, прави како църнгавра. И вземе той какво апарат, нещо снайде се. Штрак! Иванче, готово, я те настика за лична карта. Ай, готов си. Нищо Иванче, Кутър ти скочи си, весел, лична карта ти те сликава. Ойде в град, като го видят, шо бе Иванче ти така църнка кокавра? Защо бе църнгавра? Дек беше където Топучето за лична карта си. Бе, оно майтар с тебе си играло, бе, он кондурджия, бе, с боята ти църнгавра да те направил, бе. Гледай какъв си. Ке му мамо, съкя. Съке видам с кога работи. И ойде доле пред океана. Топуче! Излези, он не излези. Излези, Топуче, излези. Я да те наслика за лична карта да те еба в градското казенци да те еба. Да видиш ти кой ке те слика убаво. Ама бе, Топучето серен му гледа. И не смея да изкочи, Иванче како посерен. Ойде си.